Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Toto пункт. За това толкова посрещане, може би за първи път съм част от тази черно-бяла Коледа. До сега винаги съм имал някакви ангажименти, не съм присъствал. Но видимо и виждам, че в залата е доста топло. А при положение, че чух вашите скандирания, космите ми настръхнаха ми страна студена. Да ви благодаря още един път за всичката тази помощ през всички тези години в последния месец, който са винаги с нас. Смятам, че ние ще направим всичко възможно да забравите атмосферни условия и студ и жега, за да идете на стадиона. Дано и ние да направим всичко възможно да и вие да ги забравите.